Бързо нагоре. Бързо обръщай посоката. Бързо в стаята. Тука. Ще изчакаш малко. Мъртвец. Къде си? Обърни се, бе. Какво гледаш в прозорца, бе? Обърни се. Бързо. Лягай по гръб. Не е срам тая. Казай бързо. Къде са парите? Казвай. Иначе ще застрелям. Да му се знае, мамка му умри. Нещастник такъв. Нещастник! На ти! Хайде, тръгвай, бързо, бързо, тръгвай! SMG-то. Малонече! Ах, тези! За една идея, която имаше в СК, още миналата година за едното от него в Съединените щати. Вие споменахте, че и тази година как върви развитието. Ах, тези малки избягали са. Ще усетят вкуса на моята пушка.